Здравейте, хора. Чакай, стой. Така. Газенце до газенце. Паднало ми е. Мале, вижте. Едно газенце и друго газенце. А то е на Мечо. И вижте, буквално Мечо го беше избутал преди малко лекичко. Да, той е така ме будлаа. Ай, я беги. Мене да го сложичък буквално. Чудите се къде са му ушите. Тун, вейп, но, чилауа. Буквално вижте. Брат, имаме чувството, че той е човек, брат. Ти си добро човече и взимаш пример от нас. И наистина, представи си, брат, някой пика и той влиза и другия път. Вижте как се намести. Омага, намести се. Абе, браво, бе, Мечо. Браво, бе. Ама не, хора, не знам как се на така. Ние седяхме и той буквално седна до нас. Мечо, я кажи нещо на камерата. Мечо, обърни се. Мечо. Не си видял котка. Не си. Добре. Чакай. Мечо, я се обърни. Какво слушаш? Да се не продам, бегна по пита като Уминя малко хора. Мам да ме даде. Да ми казвам това, че време пише, защото аз съм най-велико. Играта бе братле. Беги Белингъм, обаче като Зидан. Добре, чао хора.